Здравейте, здравейте, хора! Много съм щастлива отново да бъдем заедно на живо, точно сега. Това, което ми се иска днес да ти кажа, е свързано с така специфичната енергия, която в момента можем да усетим и ще можем да усетим през следващите дни. А именно да си напомниш много често, че има нужда понякога в живота и от не много приятните моменти. Някак си, когато минаваме през живота си, когато минаваме през дните си, ние определяме за успешни, за хубави, онези дни, в които като че ли не е имало никакви препятствия, всичко се е случвало с абсолютна лекота, всичко тече като по вода, като че ли слънцето огрява винаги мястото, откъдето минаваме. И е много хубаво, ние всички сме влизали в такива потоци, в които наистина усещаме силата, магията, вълшебството на това живота да тече като по вода. Обаче, когато има едни такива моменти, в които нещата не се получават точно по начина, по който сме ги замислили, точно по начина, по който са планирани, ние като че ли започваме да насочваме негативна енергия навътре към самите себе си. Чувстваме се виновни, чувстваме се прекалено отговорни за това, че нещо не е сработило точно по начина, по който ние сме го замислили. Има и такива дни. Ето това ми се иска да ти напомня в днешния ден. Има и такива дни, просто има и такива моменти, има и такива дни, в които не всичко върви по съвършения начин. Не винаги животът ти предлага точно тези неща, които си мислиш, че са правилните към съответния момент. Много често, почти в 99% от случаите, когато от гледна точка от дистанцията на времето се върнеш назад в тези трудни моменти, ти винаги осъзнаваш колко всъщност са били полезни и как те са дали онзи тласък, как са дали онзи начален кик, начален старт, с който ти да поемеш в друга посока, да поемеш по-правилната за теб посока. Само че когато преживяваш, когато в момента преминаваш през тези моменти, разбира се, че те не са ти много приятни. Така че има и такива дни, така си казвай. Има и такива моменти. И си го казвай с приемане. В йога има една великолепна практика, която ние използваме много често. Практиката на наблюдател. Просто застани отстрани на ситуацията и я наблюдавай. През очите на наблюдател. Без да се опитваш да я анализираш, без да я определяш и класифицираш като приятна или неприятна ситуация, като полезна или по-скоро вредна, просто застани отстрани, наблюдавай теб, наблюдавай ситуацията и позволи да се случва. Ето това е вълшебството на допускането, нещо, което толкова много ни липсва. Защото всеки път, когато се запънеш, когато се стегнеш и започнеш да отхвърляш ситуацията или нещото, което идва към теб, ти влизаш в нискочастотната вибрационна същност твоя. А когато влезеш в тази нисковибрационна същност, на практика ти по никакъв начин не можеш да бъдеш полезен на тази ситуация. Но ако просто я приемеш, ако просто я наблюдаваш отстрани, каквато и да е тя, ако просто я допуснеш, да, има и такива моменти, има и такива дни, има и такива мои реакции, има и такива реакции на близките ми хора. Това е съвсем нормално, това е част от живота и то се случва. Когато приемеш, когато осъзнаеш, че и това е окей, и това ще отмине, и това просто е един малък етап, който само ще те донамести още повече, тогава всъщност ти задаваш истински стабилната позиция, от която да започнеш да се измъкваш от тази ситуация, да тръгнеш нагоре и съответно да я обърнеш истински в твоя полза. И в такива моменти винаги се сещам за музиката. Едно от най-красивите неща, които имаме в живота си, е музиката. Едно от най-силните неща, които има могъществото много бързо да преобърне нашата вибрация. Обаче как се създава музиката? Нека да влезем още малко по-надълбоко в това. Например, взимаме едно пиано. Пианото създава божествена музика, но то не я създава само с белите си клавиши.
На пианото има също така и едни малки черни клавиши, които правят така, че музиката да бъде истински вълшебно-вълшебна. Никога пианото, с него нямаше да може да се композира толкова вълшебна музика, ако ги нямаше и малките черни клавиши. Замисли се върху това. Трудните моменти в живота. Моментите, за които си казваш, имай моменти, имай такива дни. Те само са тези, които овкусяват, които придават вълшебството на живота. Не можем да отричаме нито белите, нито черните клавиши, защото те заедно създават съвършенната музика на пианото, изваждат от него възможно най-красивата мелодия. Така е в живота. Замисли си, ако имаш само единствено супер, супер, супер прекрасни моменти, нищо не те чувърка, нищо не ти убива, нищо не те бодва, нищо не те жегва, някак си ден след ден ставаш от леглото и всичко тече като по вода. Доста скучно, нали? И на практика вкуса на живота, красивата мелодия на живота би се лишил от нея. И тъмните, и светлите моменти в живота създават онази съвършена композиция и онази съвършена комбинация от звуци, която в последствие можем да наречем една вълшебна мелодия за душата. Така че, когато дойдат тези моменти, в които ти е трудно, в които ти е тежко, в които понякога ти е непосилно, в които си гневен, в които си бесен, в които може би понякога усещаш безсилие, друг път усещаш, че те е яд, трети път усещаш, че се чувстваш отвратен от някакви неща. Има всичките тези са част от тази компилация, от този бленд, наречен живот. Има и такива моменти. Наблюдавай ги с приемане. Наблюдавай ги с приемане. Приемай ги като част от музиката на твоя живот. Приемай ги като част от музиката на твоята душа. Така както няма идеални хора, такива, които да са само и единствено светли и ангелски, така няма и идеални дни, абсолютно съвършени ситуации, абсолютно перфектно подреден живот. И знаеш ли какво? Точно в това е вълшебството. Точно в това е красотата на живота, на мелодията, на преживяването. Защото всяка трудност след това ще те изведе една стъпка по-напред и ще ти помогне да се насладиш на хубавото, което е дошло в живота ти. Има и такива моменти. Казвай си го в тези моменти, в които усещаш, че понякога нещата леко буксуват, леко убиват, леко така те боцкат, не са ти много удобни. Те не са там, за да те накажат, а по най-нежния начин да те изведат от зоната ти на комфорт и да те насочат в правилната за теб посока, към която не си тръгнал сам, а просто може би малко спиш. Има и такива моменти и те са част от вълшебството на живота. Точно това е, което исках да споделя днес с теб и много вярвам, че днешното лайфче отново те намира в точния момент, така че да повдигне духът и да ти даде малко свеж, да ти даде вяра, да ти подаде светлинка и да си спомниш, че пианото може да извади от себе си възможно най-красивата и вълшебна музика, само защото има и бели, и черни клавиши. Те заедно създават тази невероятна мелодия на живота. Наслаждавай се и на не много добрите и светли моменти. Те пак също са част, и то много важна част, от вълшебството на твоя живот. Нека да е вълшебен денят ти. До скоро! Чао-чао!